След рекламите се настаняваме под широкото лице на Буда. Абе, този шоколад, какъв е, че е толкова хубав? За да топим ягоди в шоколадово фондю. А гости... Гостите са ти в кондиция. В тайните на фъншуи. Айде, Ванчето, слава Аз Богу. съм обратна на вас. Как ще можеш? Не, чакай. Светозар, Марко ще ни прави демонстрации. Това е тези едно. Чантата? Чантата тя е пълно с инструмент. Много хора не вярват в фъншуй, може да го демонстрирам по редица начини. Че ми си иска да направи така, ама да В фъншуй са много важни посоките. Значи, това е класическия фъншуй, който работи с посоките. Тоест всяка една от посоките носи на човека, на различните хора, носи различни неща. Тоест една посока зарежда, друга посока изпива от енергията. Така че който иска сега, мога да му замеря с много прости методи, да му замеря неговите положителни и отрицателни посоки. В момента ще демонстрирам, че вземаме компаса и се обръщаме на север. Че той на север, дигаш ръката, която искаш, така и я стискаш. Аз ще я натискам. Сега мерим, когато с лице на север, дали северът е пълни с енергия или те черпи. Какво да правя, да натискам? Съпротивляваш се. И сега се връщаме на, в случая, изток. Много лошо услуга ми да прави с този човек. Само майка ми ще ме кара да съм се обаждал. Нали? Със същото усилие аз натискам, т.е. изтока теб те смущава. Съответно, най-вероятно и запада ще е така. Той ще се умори от юга и севера. Тук със същото усилие свалям ръката, а там сега ще бъде трудно. В смисъл, трудно ще бъде на мен да ви сваля. А защо така са? Защото посоките влияят на различните хора по различен начин. Изненадата беше за мен голяма с този човек. Не вярвам в принцип на тия неща. Чак толкова, но се убедих тук. Стискаме. Бачо, не се това извете ръце. Така. На запад също е го. Това е. Всички сме в една посока, трябва да спим в една стая, какво ще стане? Нищо, аз не видим като сардели, бе. Не се Не. Стига. Бе, човек, ръцете просто... Стига, бе. Сега ще видя, не? Аз малко вярвам такива. Айде, Ванчето, слава Аз съм Богу. обратна на вас. Да има... Ето, натиска, това е идеята. Ето, тук е по. Да, тук съм по-устойчива. Насам няма да си, защото са обикновено заедно. И така. Аз съм обратното на вас. Самите видите посоки нещо. Когато стоиш в офис, в работа, вкъщи, трябва да бъдеш обърната с лице към благоприятната посока. Това е посоката, която те зарежда. А трябва винаги да си компазия, нещо да прекъсвам. Как ще разбираш така на... Като видиш слънцето откъде е, сега може да... Да, или Витоша, окей, че сме в София и горе-долу има. Ти много... Как бе? И той от нашите. На къде? От противоположите на юг. Така. Ти ме уби, гъти. Дай пак тук. Не, това не е възможно. Ами изненадата... Тя втрещи, нали, всички. Аз първо съм изключително песимистично настроен към подобен тип хора. Ти ме уби. Това е, нали, индивидуалните неща. Много приятно, че се е сетила за нещо подобно. В смисъл, не беше докарал някой да е гълта огън или да си вади от ушите зайци. Мен лично много ми допадна. Аз съм север. А сега може да налете по едно питие, да ви избере индивидуално. Северък, само аз съм изток и запад. Даденото питие дали е благоприятно за дадения човек. Значи трябва да налем поне 5. Както и казал и Петър Дънов, когато работиш за цялото работи за теб. Когато се цепиш в цялото... И тялото те цепи, нали, което в нашия случай е много добре казано. Кажете кой какво иска да си мери. Аз ще си меря узото. Иначе всичките трябва да Мийте игнат. шоколада страшно вкусен. Хапайте си, вие не само... Това ли? Това е твоята напитка. Най-накрая Стенли разбра. Вече няма да се чуди постоянно ракия или узо. Може да пиеш. Айде, за да всички се здраве. Това какво ми е в моята чаша? Айде, здраве. После ще видим. Малко да е вредно, но има здраве. Не е твой. Та не, разбира, така това нещо си е. Аз ще го изпия. В момента, това може да ти е днес, може да ти е утре. В момента това нещо днеска не е добре за теб. Окей. Да, я мери моето да е на мен дали не е.
на себе, На мен си ми е много добре. Изненадата беше много приятна. Подозирах нещо подобно, надявах се да не се появи йога. Това няма нищо лошо, сега човек да не се маниечи. Абе, този шоколад, какъв е, че е толкова хубав? Топъл. Сега съм да приготвя по едно подаръче. Малото можеш да му. Мога. Аз съм себе и... Я да видя, аз си Мене ще ми се падне свинско. Топки. Благодаря. Няма ли дракони? Понеже в фъншуй се смята, че много неща са с висока символика. Специално топките, те се водят топки на здравето. Драката Феникс. Значи това е ониксова типа картунка. Това са ти такива виси. Живи и здрави е най-важно. Какво това гони злите сили, така ли? Оникс е много силен като власт, като енергетика. Това е камък оникс. Изненадата на Таня ми допадна. Коя посока ще им стоят? Това, което съм избрал, е универсално и хубаво да се го слагаш там, където го виждаш. Вижте как става хармония. Узо, цигара и топки. И се енергизирам леко. Наистина жена ще е много щастлива, ако обича. Да. До вчера бях почти сигурен, че моят фаворит ще бъде Стенли. Днес виждам, че тя не се представя блестящо и ще трябва, може би, малко да си помисля. Огледало в спалнята не е хубаво, защото огледалото има много силна енергетика. То служи добре, когато го контролираш. Значи, когато човек заспи, спира да го контролира, огледалото почва да си прави несобствени неща, които така са малко неблагоприятни. Човека, който тя извика, ни направи тук едно показно доста забавно. Интересно ми беше много и бих си говорил още много дълго с този човек. Аз ви оставям да се забавлявате. Много ни беше хубаво. Ще се видим отново. Аз имах се това. Аз се разбирам. Аз имам едни лековити топки, ама това с ръката ме отрепа. Да, бе. Защото ето, примерно Стенли и Андрей, нали? Първо в началото държат, после и аз си викам, нали? Аз си мисля, че всичко им хареса в общи линии. Най-много ги изненада изненадата. Хайде на здраве, за положителните енергии, да сме живи и здрави. И за отрицателните, за да има баланс. Трябва да има баланс, да. На здраве, на здраве. На тази вечеря имаше за всички. И да си ходиме, че ги се загреха. Благодарим много за вечерята. Много се радвам, че И за изненадата. Той изненадата пък, то такова. Сега като си нахакам всичко на изток и запад, вкъщи. Тази вечер от всички вечери до тук ми е фаворит на мен. От началото до края гостите нямаха забележка към абсолютно нищо. Сега да разберем какви ще бъдат оценките. Тая давам 10 точки. Нямам какво друго да дам. На Таня давам не 10, а 11. 10 точки давам на Таня. Таня 10 точки. На Таня давам 10. На Таня, разбира се, дам 10. Вие, че се забравих цяло. Айде, миличка, чао. Извинявай, ние да забравих. Свинско. До утре. Цяло да утре. Според мен вечерта като цяло беше уютна и приятна. Това, което аз обичам да се случва, когато вкъщи има